Колко време, като години ще ви е необходимо да направите всичко това, което обещавате? Няма да е само на нас, и на вас, на всички ни. Обръщам се като към вас, понеже вие сте хората, които обещавате тези неща. Това питам колко време ще е необходимо. Добре, така да задам въпрос. Колко време ще е необходимо? Когато аз бях на вашата възраст, аз не бях от хората, които вземаха решения. Обаче си мислих, че моите родители предстои да се пенсионират и аз съм от поколението, което ще вземе властта, но не да я взема като политика, просто като управление на отношенията, на културата да бъде различна в страната, при която се прави политика по-различна, по-добра. Сега аз съм на възрастта на моите родители, вие сте на моите от тогава. Вие за себе си казвате ли, сега идва моето време? И от мен зависи. Ами не, нищо не зависи от мен. Нищо не зависи от мен. Ако така мислите, значи ви предстои да дойдете на моята възраст. Ще си дам гласа и ще си преценя за кого ще гласувам. Това е добре. От тук нататък става така, че ние си даваме гласовете за вас, независимо дали за тази политическа партия или за друга. И в един момент народът става излъган от всички тези ваши обещания, които давате. Защото дали вие, дали някой друг... не мисля, че някой е изпълнил дори на 60% от обещанията си в предизборните кампании. Права сте, защото обещанията създава се атмосфера, че ако обещаеш по-доброто, това ще ти донесе гласа и наистина носи гласа. А това е много порочна практика. Не трябва да се обещава толкова много. Нали, как точно ще изпълните тези обещания, които чух, нали, минавайки просто? Имам чувство, колкото и да е изтъркано. Обещавам ви под кръв и сълзи. Ако не го направим всичките заедно, без труд няма да стане. Определено няма да стане, но поне хората трябва да бъдат оставени на спокойствие да се трудят и те ще си изкарат благоденствие. Ако им се пречи, няма да го изкарат. Хубаво е да не се обещават от вас представителите на политическите партии неща, които просто няма как да стават. Има и знаем. Не е необходимо само воля и знаем. Ами, не са съществени. Забравете за скептицизма. Ами колко избори минаха и колко правителства се смениха, госпожо? Няма значение. Пътят е много сложен. Жалкото е, че през тия 3 години и половина се унищожи всичко това, което беше градивно през годините. До 89-та година градено или след това градено, че не разбрах? До 89-та година градено или след това градено? Искам да ви кажа настройките, които додаха след 97-ма година. 97-ма, 3 правителства, всичко отиде по дяволите. Само до 3 години и половина. Съжалявам. Защото большинството от гласовете отидоха там, където не бяха преценени къде просто да бъдат отправени. Това е положението. Липсата на преценка, залитането по огромните обещания, които се даваха. И в крайна сметка какво? Аз искам да ви поканя да погледнете, ползвате компютър, ползвате интернет, направете един анализ на стълбовете, които са се променяли през годините, на социални плащания, на труд с работна заплата и така нататък. Направете го, имате възможност, сега погледнете интернет. И си направете сметка по кое време и как обществото, бизнеса се е чувствал най-добре. Смятате си е било преди тези 3 години и половина 4? Да, разбира се. И мога да ви кажа като политик, аз искам да ви кажа, че когато спечелиха изборите, на последната пресконференция ГЕРБ като спечели изборите, аз си позволих да кажа, че тройната коалиция, в която ние не се чувствахме прекрасно, НДСВ специално, ще изглежда като сън в лятна нощ. Това ми беше израза. Само след 5-6 месеца управление на ГЕРБ. Защото малко или много си давахме сметка кой идва на власт. Поне лично си ги познавахме. А те нямаха ресурс да управляват държавата. Ето това падна правителството. 3 правителства подред си изкараха мандатите. Едно правителство, щом си изкара мандата, то е успешно. И нямаше хора на улицата. Нямаше хора, които да не могат да си платят разходите. Това са бездомните хора не от последните 3 години. Моля ви се.
Не от последните 3 години. Има. Последните 3 години и половина положението е плачевно. Но това не е само от последните, това е една... В цял свят има хора. Искам да кажа, че не е само това нещо, което е било през последните 3 години и половина. Последните 3 години и половина направете си справка и имате откъде. А за мен е много успешно правителство, когато това правителство бъде преизбрано. Тогава то наистина е било успешно. Няма значение. Много рядко правителства повтарят мандатите си. Това направете европейска справка. Защо? Европейска. Според вас, ако това правителство наистина е направило нещо за страната, за народа си, не заслужава ли да бъде преизбрано? Това са вече въпрос на политики. И така, само да припомня, днес в Деня на свободното слово сме се събрали тук за сцена Ръковина да благодарим на гражданката с колелото, така ще нарека, на гражданката с колелото. Коалиция Свобода и достоинство организира днес под наслов Бъди центъра, което е изслуга на организацията ни, организира този хайд парк в Деня на свободното слово. Всеки да задава въпроси и да каже своето лично мнение. Микрофона е ваш. Рядък шанс да кажете това, което мислите пред много хора и да ви бъде даден отговор. Сега мисля, че тук някой поиска микрофона. Аз исках да продължа тази хипотеза на тази млада дама по отношение на това, че наблюдава се един много странен момент. А то е по отношение, че забравяме история, че забравяме традиции. Ние така трябва да живеем достойно, но с инвестиция към нашите деца. Защото те са нашето бъдеще и в същото време обаче те трябва да се гордеят с нас. Сега ще желаем да чуем и някой друг варнец, който да иска да изкаже своето мнение, да зададе своите въпроси. Я, деца, дигнете ги балоните да видя. Я ги дигнете. По-високо можете ли? Ама да не литате, само да не литате. Госпожата е една, пък вие сте много.